Пуснах. Еля. Да, давай. Усмихнатата и депресираната. Лудото, невмихаемото, побърканото, психопат. Това Петре да заглави. Ти знаеш, което ще е бахти поредицата. Какво? Ще е бахти поредицата. Да. Не мога, че седи и се гледам и се гледа да ми стасваш. Чакай сега. Чакай сега. Чакай, Моника, излез от телефона и се покажа. Какво? Излез от телефона и се покажа. Веднага. Между другото говорим от час и 20 минути. Не, и 17 и 50. Какво говориш? Нищо говоря си.